храма е построен изключително с дарение на, на хората от Енорията и доста, две трети почти от даренията са от гръцки бизнесмени, които са дошли тук, видяли са усилията на хората и са им помогнали. Свети Николай е бил такъв светец, който е помагал на, на такива хора бедни и страдащи, на вдовици. По същия начин Свети Николай помогна и за този храм да се построи сега с неговата помощ и с Божията помощ. Нека всички хора да вярват в спасението, което ни носи Спасителя наш Исус Христос, да вярват в чудесата, които могат да вършат светиите на православната ни църква и да, да престанем с това, тази омраза помежду си, а да се обичаме, както е казал нашия Бог. Бог е любов и ние да се обичаме помежду си по този начин, както обичаме Бога, както обичаме себе си. Да изкажа моята благодарност към тези хора, които са с много големи сърца, освен че са много вярват, помогнаха доста и много съм благодарен, че така и аз съм дал принос имам, за да се направи този храм. Много добре и много се радваме, това е най-важно. Много сме щастливи, че имаме този храм. Преди това как беше? Имахме малка черква, не можехме да събереме толкова хора. Сега събираме много хора тук и сме щастливи, че има толкова много хора, които са почитатели на черква. Промени ли ви се живота някак? По-вера, някак си по...
Вяра имаме вече по... Как да ви го обясним? Не знам с какви прости думи да ви го кажа. Повече вяра имаме вече в Бог. Радвам се, защото черква е хубаво много. Много е хубаво. Какво беше преди? Еми, малка черквичката, идвахме, ама много малко хора идват. Нема къде да се поберем. Изнасяме си кръст, си носиме на Свети Никола, ама летно, летото. И други едни изнасят, и идваме много. Идваме старите.